И съм готова да чуя вашите въпроси. Видео номер 1 до видео номер 5. Какво най-силно ви направи впечатление? И още по-ме интересува дали има информация, която чухте, но на която се съпротивлявате. Няма. Аз викам, че сте всемогъщи. И всичко знаете и можете. Добре. Как искате да продължи практиката? Искате ли да обсъждаме нещо, дори да не е свързано с самата информация, която получихте по време на тренинга? Чакайте, сега Катето ще даде тон за разговор, ама тя пък изчезна. Колкото сте по-активни вие, толкова повече аз мога да ви бъда от полза. Така че, моля ви, така, Стеляна. Здравейте пак. Привет. Или здравей. Здравей. Значи малко ме изненада. Да, аз нямам проблем да говоря, аз обичам да говоря. Много се радвам, много ми помагаш. Да. Малко ме изненада с въпроса 1 от 5, тъй като аз съм до 9 и не мога да сетя точно какви са 1 до 5 и сега в момента си гледам. Давай до 9. Да, първо ще кажа, че ми направи голямо впечатление, когато трябваше да пишем нашите победи. Да. И другото беше нашите опитности. Така? Аз си мислех първо, че опитностите ми изписах, не да не съм изписала. Така? При победите да напиша 100, си викам, сега ще ги напиша, малко зор ми беше, установих, че имам, но след това като ги препрочитах, тия 100 се оказа, че примерно 4-5 постоянно се повтарят. И се замислих, защо се повтарят, беше много интересно, но сега съм, тъй като съм на по-нататъчните теми на граници, две неща бяха много интересни за мен, моите лични граници и установих къде си прекрачвам личните граници, нещо, което по принцип съм го знаела. Съм мислела, че го знам, но не го знаех. И много интересно беше, че сега експериментирам от няколко дена на работа. И е много интересно, тъй като се опитвам наистина да спирам колегите, да идва в стаята, да ме преценяват, да ме питат въпроси, които, нали, защото за всичко съм отговорна, обаче не във всеки момент. И става много интересно, в начало се притеснях, дори някъде го написах днеска на въпроса, как от реакциите се притеснявам, което не е окей, защото се притеснявам от реакциите, си е моето лично време. И това в момента е интересно, дори днеска пристигнах в България и на летището се опитваха да ме заговорят, мен толкова ми се спеши и първото нещо, което ми дойде моите лични граници и толкова тактично се опитах, нали, да им кажа, че в момента съм изморен, даже така се потъпах накрая и успях дори малко да поспа след това. Беше много хубаво. И общо взето за границите, това е нещо, което ме очарова. И още нещо, което искам да кажа, оставам думата на другите. Стояна някъде последните 2-3 дена беше дала една практика, при която каза: затворете си очите и вижте неща, които намислете нещо, което не ви харесва, като сега така го пресъздавам, като ваша черта. И опитайте се да му говорите нещо, беше и за първи път така много съзнато ми излезе картина, която аз не си я спомнях от детството, тъй като аз имам прекрасно семейство и родители, но разбира се е случвало, нали, някой път да се карат ежедневни и така нататък. И ми излезе една уникална ситуация, при която се карат нормално каране, но за малко дете изглежда това, но ми излезе като на филм. Все едно, аз не си спомням за такава ситуация. И след това, като си превъртях лентата и наистина една-две ситуации имал, не са много, но това е изиграло роля в някакво качество, което в момента искам да го изтрия, да го пресъздам в положително. И много готино беше, просто почувствах се много добре. Това е най-важното. Това е целта. Абсолютно. Благодаря. Чудесно споделяне, мерси. Катенце. Чакайте сега, че и другото Кате се включи. Първа видях Екатерина Атанасова.
Здравей, жени! Здрасти, Катенце. Така, сега, понеже аз преминах първо архитект на живота, Мгм. след това констелациите Мгм. и винаги има нещо, където трябва да се отработва. Във всеки един курс. Зелето, нали се сещаш? Махнеш Да, горния слой и те се появи долния. да. И аз се записах на MBA програмата и аз. Браво, честито! Много се радвам. Благодаря, така че се виждаме много често с тебе. Много се радвам. Така, и от всичките неща, курсове, които съм минала, Така? се хващам Мгм. сега още, Мгм. че още съм в този триъгълник Картман. То там няма излизане. Нали, да Ама бъдем как? честни с себе Защо? си. Защото сме човешки същества преди всичко. Колкото и да сме осъзнати, нали, И, колкото и да сме позиция на наблюдател, ние сме хора преди това. да, И все ще се появи някоя ситуация, в която ще бъдем участници в Картман. Идеята е, когато влезна, нали, в тази ситуация, абсолютно неадекватно е, нали, нелогично даже бих нарекла, да си мислиме, че щом се занимавам с личностно развитие, значи да. аз повече никога няма да бъда в детска позиция, жертва, спасител, агресор. Абсолютно невярно. Но идеята е, когато попадна, да не позволя самата ситуация да ме контролира мене, а аз да си кажа, чакай, стоп, разбирам, Мгм. нали, тук постъпих от детска позиция. Но Да. по този начин аз го прекъсвам, а не позволявам да продължавам да действам от позицията на някоя от ролите на Картман. Това е наблюдателя. Не, че той Мгм. никога не изпада в други позиции, а просто, че го забелязва и може да го преустанови. Значи нормално е, че все още попадам. Абсолютно. Катенце до живот. Но, Не искам да аз си бъда казах, груба, Боже, колко но неща до живот. преминах и още се лутам тук някъде. Не. Още не се е родил такъв херовим. Нали? Окей. Обаче Да. хубавото, което е сега тук от този курс, който научавах, когато стигна в някаква ситуация, Да, казвам, никой на никой не е длъжен, аз не съм длъжна, той не ми е длъжен. точно И така. да ти кажа, се успокоявам и Лекота. продължавам. Това много Да. ми влияе на мене. Ама то не е само на тебе. Това е, нали, едно от разковничетата в личностното развитие. Звездата на Милтън Ериксън, не помня в кое видео имахте. Някой може ли да ми припомни Те някъде на... постулатите, мисля, че са в пето видео, постулатите, където са те ли? Който не го е гледал, или който О, го е гледал, трябва да го мгм. прегледа поне още 10 пъти. Да. Аз съм си написала всички постулати навсякъде. Къщи, на Обръща живота. огледалото, на работата и навсякъде, където някаква ситуация започвам да си ги казвам. И тази гещалт Браво. молитвата. По същия начин. Да, да, И да, много ми точно. помага. Да. Просто ме връща, ме уравновесява така. Браво. Когато Супер. изпадна в някакво напрежение, като си я кажа, веднага се коригирам. Комбинацията Да, между тръгвам. а, ам, звездата на Милтън Ериксън и личните граници, Да. това е единствената гаранция на всеки човек, нали, че той може Да. да живее щастливо и свободно. Мгм. Ако ние нямаме, не нямаме, всеки човек има, но някой, нали, се съпротивлява да ги заявява и защитава личните си граници. И ако звездата на Милтън Ериксън не е наш начин на мислене, нали, да се бориме за висок стандарт на живота, тук нямам предвид материалното, имам предвид като Мгм. вътрешна Удобно. хармония, вътрешно спокойство, просто е Да. не е добре. Не е добре. Затова Ама не усещам, искам. да, Да, усещам, че примерно във всяка една ситуация ми помагат тези абсолютно. постулати. Всяка една ситуация, каквото и да се случи. Не случайно, нали, споменах, че трябва да стане начин на мислене, начин на М, живот. Не да чакаме, нали, ситуацията да дойде и аз тогава да си припомням Да. постулатите. Мгм. Трябва да ги повтаряме Преди, толкова пъти, постоянно. докато това просто не стане. Ами Автоматично. да, бе, то е ясно, нали, Да, че аз съм различна от него и това е напълно нормално. Напълно нормално е той да, да има такова поведение, защото той с него не иска да ме обиди. Той иска да задоволи да, своя потребност. И това е да. така, това са фактите. Така че, Много ми помага с моите отношения с мъжа ми това. то Как стигнем? най-вече, да. Да, веднага казвам, Да, той, да, да. аз съм си аз, той си е той, така както сме си. Точно така. И че никой на никой не е дължен, това си го повтарям 1000 пъти на ден, сигурно. Ма това дава такова облегчение. Такава Да, много. свобода. Много Да. успокоява това и за децата ми, както примерно аз съм такава критична майка
И винаги, когато нещо тръгна да кажа, казвам, тя не ми е длъжна или той не ми е длъжен, сина ми или дъщеря ми. И веднага ме върне малко така, да седна на земята, на газа, как се Браво. казва. Да, ама много е готино това. Много. Много ми харесва този курс. Аз съм се Великолепен. мръсна, че... Курсът е просто великолепен. Да, много такива неща има, където докосваш ти вътрешно. Да. Супер. Добре, мерси, Катенце, че сподели. Добре. Другото, Кате? Здравейте. Привет. Жени, значи това ми е първият курс на мене. Аз Добре дошла. отдавна, благодаря, отдавна следя академията, но до сега някак си така не бях много. Мгм. Навита и аз просто искам да се извиня. Чувствам се малко не на място, защото вчера се включих, Мгм. работя 5 дена в седмицата и имах време само за 2 видеа. И ми е много интересно, много ми е интересно. И с жажда приемам цялата информация, но съм малко назад, ще наваксам. Мгм. Само единственият въпрос, който имам до тук е, мисля, че беше от второто видео там за грешките, където. Така? В домашното само за една грешка, която аз реша, че е най-голямата в живота ми, или трябва повече да... Тук няма трябва. Тук има аз как се чувствам. Аз искам ли да опиша няколко или смятам, че тази, която смятам за най-интензивна, най-ярка, ми е абсолютно достатъчно. Съобразявай се само единствено за себе си. Леко ме притесни това за грешките, иначе всичко друго ми е много... Ама в какъв смисъл те притесни? Ам, не знам, в един момент си помислех, готова ли съм да споделя нещо такова. Ама то е само за себе си. То е Да. само единствено за теб. Това няма да го предавате за домашни. Нали, не случайно сме измислили този формат, защото по всичките курсове информацията, която пишете в домашните, тя е доста интимна. И абсолютно е безмислено да я споделяте с който иде. Да, аз се заблудих с това, което е там за коментар. Не знам Моля как. ви, не пишете в коментарите нищо. Знам, че имате някакво поле, нали, в което сте провокирани да пишете домашни. Не, то е просто за украса. То не е активно. Разбрах. Благодаря много. Добре, Катенце. Тонка. Антония Сакарова. Това вече е друго. Чувате ли? Чували сте? Да, перфектно. Сега, аз имам един конкретен въпрос относно личните граници. Слушам. Там ми е малко трудно да преценя колко мило ние трябва да отстоим личните си граници или докъде можем да сме резки, така че да не преминем все пак личните граници на отсрещната страна. Тоест, аз мога ли на отсрещната страна просто да й кажа: не ми е приятно твоето поведение в момента. Или трябва да кажа: може би нещо не се доразбрахме, но е добре следващия път да се съобразиш, че на мен това не ми е приятно. Защото аз малко го губя този такт, когато се среща. Напълно те разбирам. То много зависи кой седи пред тебе. Да, сигурно, пък нали все пак идеята на цялото събитие е да не прекрачват нашите граници, но ние да не прекрачваме чуждите такива. Добре, Тонка, дай да го преиграеме. Нали ти беше абсолютно любезна и какво сподели, че... Каква ти беше фразата за личната граница? Значи, моята формулировка беше: не ми е приятно този тип поведение. Все едно ми го казваш на мене. Да, не ми е приятно да ми приначаваш думите и ситуациите, в които сме. И кой те пита какво ти е приятно и какво не ти е приятно? Аз съм опонента. Нали? Аз съм човека, на който поставяш лични граници. На кой му пука? Какво ти е на тебе приятно и какво не? Аз отговарям на твоята лична граница. Следващата ти стъпка каква ще? Игнор. Не разбрах. Игнорирам. Игнор. Добре, аз продължавам да върва след тебе. И
Продължавам да си знам моето, да не ти уважавам личната граница. Така, и какво правим тогава? Ти ми кажи, Подхождаме нали, ли? по повод на това, до каква степен, нали, трябва рязко да се заявява личната граница, не случайно ти казах, много зависи кой стои пред тебе, защото ако е някой осъзнат човек, той ще разбере от първия път. И колкото по-елегантно го помолиш, толкова по-приятно ще му стане и ще ти съдейства веднага. Докато ако е някоя жертва или агресор, нали, особено пък ако е агресор, 99% от случаите. той няма да ти реагира адекватно на мен не ми е приятно. Ето това питам. И какво правиме тогава? Много зависи, нали, в самата ситуация трябва да се прецени защо. В никакъв случай не трябва да влизаме в агресорска позиция, нали, защото ще стане, ще ескалира ситуацията и там win-win ситуация няма да има в никакъв случай. Затова игнора ми хареса, нали, игнора, който ти каза, ми хареса, но игнора трябва да се случи, той не е думата игнор, ти просто трябва да напуснеш пространството, в което се намира, нали, този другия човек, но без абсолютно никаква емоционалност. Не да останеш обидена и да си дръгнеш, защото в момента, в който го направиш, това ще бъде игнор и тип бягство. Аз не мога да се справя с ситуацията и затова по-добре да избягам, като го маскирам, че виждаш ли, аз просто те игнорирам. Не е баш така. Не е така. В общия случай не. Поне на мен не ми се получава. То не ти продължавам да съм с някаква емоционалност. Нали, тази ситуация все пак е оставила някаква емоционалност в мен. И тя защо, нали, остава? Защото мозъка казва, ти не се справи, ти се опита да си защитиш границата, но от срещната страна тя отново ти беше пренебрегната. Да. За това нали, няма човек, който да каже, постъпете така и така. В самия момент трябва да прецените, доколко аз с конкретния човек мога да позволя да повиша тона, нали, да бъда по-рязка. Но това само вие може да го прецените, зависимост от това с кой комуникирате. Да. И най-важното, ако решите да напуснете, пак казвам ситуацията, физически да я напуснете, не трябва във вас да остава, просто идеята трябва да бъде добре, нали, няма да се разбереме и какво от това? Нали, той иска да си задоволи, пак се връщаме на Милтън Ериксън. Той иска да си задоволи своя потребност. Да. Добре. Мисля, че ми стана ясно. Супер, радвам се. Добре, благодаря, Жени. В началото, когато започвате да си поставяте личните граници, ако не сте го правили до момента, умолявам ви да бъдете много прецизни в това как ще го направите. Защото имахме тя е трагикомична ситуация. Нали, не беше само комична, защото завърши почти трагично. Така, една жена, нали, 20-30 години, няма значение колко. От цял живот е научила мъжа си, че тя ще му слугува. Нали? Тя е живеела за мъжа си. И се записва на курса, при което получава информация, нали, за личните граници. И мъжа се прибира от работа и той по принцип е свикнал. Както си знаеме, чехлите са подредени, масата е сервирана, ама тя седи на вратата с ръцете на F, нали, на кръста, и му казва, аз бях до тука, забравяш за вечери, къв си ти бе, чехлите няма да си ги видиш повече да ти ги пипна. Ама се беше стигнал до бой. Така че просто наистина преценявайте с кой, кога границите ще си ги постигнете. Това ви го гарантирам, но то трябва да бъде плавно. Трябва да бъде поетапно. Сега, застанете и от страната на другия човек. Нали, ние сме ги научили, тук не говоря само за партньори, тук говоря с цялото ни обкръжение. Ние сме ги научили, не са 10 години, по принцип винаги са повече от 10 години, нали, да им угаждаме, да им задоволяваме потребностите. И изведнъж ти на този човек му казваш, аз повече няма да живея за теб, аз ще започна да живея, за да спъдвам собствените си желания. На него също му става некомфортно. Той губи комфортната си зона, той губи удобството си. Как да ви реагира с усмивка? Нали, то е нереално, неадекватно. Затова, пак казвам, поставяме граници, но елегантно и постепенно.
Ивенце. Здравейте! Привет. И аз за темата граници. Първо искам да кажа, че и аз съм част от MBA програмата и съм много щастлива. Браво. Честити на теб. Защото моето първо осъзнаване е, че процесът е по-дълъг и записвайки се първо за консултант за 3 месеца, тия 3 месеца никак не ми стигнаха и просто си казах, искам и това и това. И възможността за по-дълго много някак си беше моето нещо, защото просто видях, че толкова много искам неща да се променят в живота ми, а то не става бързо. И моят въпрос е пак във връзка с границите. Много ми е трудно да казвам не. Осъзнах, че идва от това, че аз самата ми е трудно да приемам не за отговор. Обичам да стават нещата така, както искам. Някой път не се получава. И сега трудността мен е, че започнах да приемам на хората нето, но аз продължавам да имам вина, когато не изпълня желанията на другите. И го усещам. Много съм сензитивна, че съм ги разочаровала. Това нещо просто... Ивенце, никога не е до другия човек. Абсолютно никога. Ти не се притесняваш от това, че си разочаровала другия. Ти се притеснява... Не ти. Нали, казвам ти, нали, защото ти спомена за ситуацията. Но който и да е човек на твоето място, той не се притеснява, че е разочаровал от срещната страна. Той се притеснява какво от срещната страна ще си помисли за човека, който е казал не. Разбираш ли? И тук обикновено е синдрома на доброто момиче, на удобното, нали, момиче, на харесваното, което веднага прави препратка с половия инстинкт, че не е задоволен по здравословен начин. Никога не става просто въпрос понеже за аз другия човек. Защото, нали, в домашното пише как емоционално се почувствахме. И просто в един момент, в момента, като че ли, не знам за другите дали е така, но аз малко се открих почти от всичките си контакти с приятели, с това в момента съм с най-близкия си кръг, нали, само с децата си. И понеже узнаванията са така, че в един момент, нали, аз виждам себе си колко съм била в позиция, нали, на дете и това и казвам, нали, време за да се сложа в социума по новия начин и да не бъде така стресиращо. Мене ми е малко стресиращо и така започна малко с казване на не. Примерно, в този момент всички са свикнали да ми дават някакви съвети. Примерно, аз съм взела нещо решение, обаче те се намислят и си казват тяхното мнение. И сега последният случай беше на моя приятелка, която аз просто й казах, това е твоето виждане за ситуацията, но аз си живея живота, аз съм решила и така. Тя ме погледна странно, но аз се почувствах зле, че този път не усетих, нали, добре, просто да слушам, ми си зави. Това, което мисля наистина. Все едно някаква топка от другото ми просто. Защото тя те е погледнала зле. Ако беше един осъзнат човек и ти беше отговорила, Иве, права си в крайна сметка, ти нямаше да се почувстваш зле. Ти се почувства зле, защото тя те е погледнала по този начин. Виждаш ли, ти не ми удовлетвори желанието тук да седиме по нощите да говорим. Да, точно. Винаги отнасяйте всичко до себе си, не до другия човек. Всичко се отнася за нас самите. Не сме толкова щедри, не сме толкова добри, нали, за колкото се смятаме. Не сме. Дори, това е самия факт, говоря за хората, за човечеството. Дори и когато има смъртен случай, дали е на близък човек, дали не, няма никакво значение, когато има смъртен случай, ние не плачеме за човека, който си отишъл. Ние плачеме за това, че зоната ни на комфорт е нарушена. Ние сме свикнали да живеем с този човек, той изведнъж го няма, моята реалност трябва да се промени. Ама то, за да се промени, това означава, че няма да е вече комфортно за мен. Така че траура
отново е за нас самите, а не за този, който е напуснал. Ами това беше от мен. Така че продължай да си казваш нето и си задоволи половия инстинкт. Моля те. Добре. Миме. Здравейте, аз съм Привет. за пръв път при вас. Честно казано, си мисля, че това като го намерих и то за мен е правено, защото и аз съм такава. Смисъл, професора Нацева ме впечатли с това, защото той и аз съм такава, така си ги карам. Обаче това много дразни хората. И едно видео наскоро ми попадна, аз така се записах на курса, тя каза, изобщо да не ви пука, само 30% от хората по принцип, нали, ще ви Точно харесат така. и си правете каквото си искате, защото примерно аз напуснах преди година и половина работа, бях на много висока позиция в международна компания, дърбър, чадър, не е важно. Обаче бях със страшен бърнаут, защото ми бяха нарушени всичките граници, в смисъл в финансите бях и ако трябва да си ги подписвам, аз трябва да си правя каквито изисквания имам. В смисъл, аз там вече съм разчоплила много яко проблемите, прочетах 3-4 книги за управление на персонал и попадам аз сега тук на този курс и започвам втори урок, мисля, че беше или първи. И си ги чета тук. Целта на курса е да стигна накрая до аз мога, аз вярвам в себе си, аз ще го направя. Аз всички тия работи си ги правя. Обаче, почвайки самия курс, аз открих колко смисъл всичко това, което за себе си аз мисля, че имам някакъв проблем. Как всички решения на тия проблеми, които аз имам. И пример. Преди 2 дни съм на някакво интервю с една дама, HR-ка, която ми казва, ама вие тук в нашата мултинационална компания, ние сме така много сме голяма работа, обаче сме стартъп и няма да можем много добре да ви плащаме, защото нали, нас ни трябва известно време да започнем, иначе са в енергийния сектор. При което аз както си стоя. И друго ме попита. Вие за какво сте дошли нали, тук на това интервю? Там трябва да ми чета някаква sustainability политика. И аз си казах, госпожо, аз имам няколко интервюта. Имам си други неща да си правя и нямам време да чета 400 страници вашата политика. Освен това, крайната цел на всяка компания е да прави пари. И всеки, който работи за вас е тук за пари. Така че аз съм дошла тук за пари. Имам тези знания, тези дипломи, този стаж, така че ако вие няма да ми плащате заплатата, която аз искам, и искате от мен да работя повече, отколкото за това, което ми плаща, няма какво да правим повече на интервюто. Мисля, че тя много лошо ме погледна. Нека. Това не е аз задача за решаване, не е твоя. Да, аз бях много доволна, поради простата причина, че аз с нея приключих и продължавам да си търся смисъл, наред ги карам на такива много големи компании. След това друго нещо, което ми се случва, аз примерно имам си някакви пари, само си вървя и си подхвърлям, купих си първо симуронските там ритуали и си подхвърляме тая монета и си викам, парички, елате при мен, елате като водопад, потечете като река без край, ма по цял ден си го върта, това всеки ден. Нося си короната, всичко ми е топ. Браво. И постоянно някакви пари от някъде ми идват. В смисъл явно доста добре се справям с това нещо. И съм много впечатлена. Днеска имах друг случай по повод на личните ми граници. Срещам една жена, която е учителка, много интелигентна, с бизнес, така. Случайно разхождам се. Ходих за 1-2 часа да направя малко крачки. И почвам аз нещо да говоря с нея, при което тя ми казва, ти трябва да направиш. И аз викам, апа, чакай сега малко тук, ти на мен не можеш да ми кажеш, аз изобщо нищо какво да правя. И бях така, в момента откривам практическата част на курса и съм със слагането на граници. Най-хубавото е, че просто пускам. Едно друго момиче ми беше написало, ние предлагаме това и това, като в смисъл оферта. Вие какво мислите за това? Ми викам, аз мисля, че това са стандартни неща, защото аз съм била от другата страна, съм не имала персонал дълго време. И това са неща,
неща, които стандартно се дават на хората. Дайте сега да си поговорим, нали, за това, което мене ме интересува. При което тя стана и си замина. В смисъл и нея я разкарах. Третия ми случай беше една друга девойка, пристига и ми казва: ние тук търсим главен счетоводител за една, нали, счетоводна къща, много голяма, ма не ми казва коя. И аз казвам: слушайте сега какво. Аз съм работила в счетоводни къщи 7 години. Завършила съм финанси с отличие в УНСС, дъра-бъра, 2 чадъра. След това викам, имам стаж в огромна компания, която се листва на Варшавска фондова борса и там съм си въртяла отчетите на малкия си пръст 7 години, по 4 отчета на година. Вече викам, имам 28 години стаж само, нали, там, като главен счетоводител. Така че на мен вашата оферта, просто аз трябва да продължа напред. И аз дълго време си мислих дали да й отговарям, обаче после реших, че понеже като, нали, минах практиките, трябва да й отговоря просто не заради нея, а заради себе си. Да кажа: не, аз това не го искам, затова продължавам напред. И наистина точно е така ми подейства. В момента, в който казах не, затворих страницата и си продължих напред. И точно това, което каза госпожата, аз също имам същия проблем, че много бързо ги режа. В смисъл, като им кажа нещо, мен изобщо ми пука нито как се чувстват и въобще не ми е до това. И това се дължи на факта, че аз наистина преживях много тежък бърнаут с операция. Беше ми изтекла кръвта, някакви страшни тъпоти. И когато стигнах до толкова, дъното на дъната, да нямаш сили ти да ходиш. И те всичките е така, и разбрах, че абсолютно на никой не му пука за мене. И че така всичките са ме хванали и смучка, ма кой каквото може. Даже накрая напуснах и понеже абсолютно всичко зависи от нас, защото аз съм единственият човек, който там знае какво се случва всъщност. Дошли да ми предлагат, дават на следващата жена, която не знае къде се намира и няма да работи в никакъв случай толкова. Аз съм го изградила това от абсолютната нула. Страхотен опит иначе. И ми предлагат, моля ти се, аз да остана на граждански договор, че съм ми била по майма. Въобще не ме интересува и честите. Аз заради вас се махам. Няма да някой да взима 2 пъти повече пари на нещо, да аз съм го свършила, па и да му казвам още. В смисъл, това пък е абсолютно нарушение на личните граници, сега го разбирам. Но виждам как аз през тази 1 година, в която не работя, смисъл аз това записах, уча в момента за аудитор, взимам си там изпитите, почнах да ходя по планини, отслабнах 15 кг, смисъл всички тия съм ги, решавам си ги и си ги правя. И не би беше много трудно с някои неща, защото не всичко зависи от, нали, от моята воля. Обаче почнах да забелязвам, че имам проблем аз с хората. Като им кажа нещо, и аз така си живея и си ги казвам. И те почват да ми дадат някакви оценки на среща. И наскоро една моя братовчетка, нещо тук бях срещнах на улицата и ми казах: дай, ела, ще кача да ходим да пием у нас по едно кафе, да се видим, защото сме съседи. И тя дойде. И тъй като ме е по-близка, викам: слушай, я ми кажи тук, според тебе, на мен какъв ми е проблема с тия хора, защото аз, в смисъл, в момента съм в Смолян, но съм живяла 26 години в София и хабер си нямам, нали, какво им се случва на тия в главите. И тя ми вика: ти като почнеш, аз съм така, аз това, аз това, аз не знам си какво си. И те вика: хората много се дразнят. Искат да ти покажат, че в нещо ти не си. И затова почват да ти поставят някакви такива, как да кажа, непостижими в момента, нещо, което още не съм го направила. И това не знам другата страна как да се справим с него. Реших да си трая сега, да видя какво ще стане, обаче то против мен, нали? Аз като си говоря за нещо, споделям си някакви опити. Моята цел изобщо не е нито да мачкам някой, нито нещо да им правя на тях. Изобщо ме интересуват, просто си говоря. И не знам даже какво да направя. И си мисля, че или аз съм някаква психопатка, или те не са наред всичките. Абсолютно всички сме си наред. Просто всеки има начин на поведение спрямо неговите потребности. Това е, ти самичка го каза. На никой не му пука за мене. Да, абсолютно на никой не му пука ни за тебе, ни за мене, ни за никой от нас. Ама то на мен проблем. Примерно, аз съм ходила на обучение за смисъл психолози, са ни обучали как да управляваш персонал. И аз съм един от най-добрите видове менеджери, защото на мен ми пука за хората как се чувстват. Това е много важно. И това е задача. Сега,
когато говорим за бизнес психологията, там е по-различно, отколкото в личния живот. Нали? Когато управляваш екип, това не може да го сравняваме с личния живот. Там си има правила, които трябва да се спазват. Нали? За да върви Те са работата, различни както неща. да, както сама ти каза, нали, на всеки бизнес идеята е да се изкарват пари. За да се изкарват пари, трябва персонал. За да има качествен персонал, естествено, че той трябва да бъде удовлетворен. Така че тогава трябва да ти пука за екипа ти. Но това е коренно различна тема, която не е свързана с Това е нашата предмет днес. на друго. Към Абсолютно. моя въпрос, аз наистина не мога да разбера какво толкова им трябва на тия хора. Днеска гледам, че ми Най-малкото, постоянно личните граници. най-малкото, което им правиш е това, че те искат да бъдат свободни, каквато казваш, че си ти. Нали, не те познава в детайли, не мога Да да си го гарантирам. направят сега. Аз Ма общо то им не е толкова удобно. То не е толкова удобно. Нали? Всеки предпочита да се седи в зоната на комфорт и по-добре да плюят другия, отколкото да погледнат собствената си паница, нали? И да я направят от нея скулптура. Е. Така че продължай да бъдеш себе си. Ама не защо ми пука, защото аз живея по Това е това най-важното. при мен си ми Аз сама съм се измъкнала буквално от ада и съм Ама наистина... то няма друг кой да ни измъкне. Ние ако не го направим сами, нали, да аз разчитаме на някой друг да дойде да ни нещата. спаси. Да, това е ясно, че със спасението отдавна съм го научила урок. Все пак, в смисъл, аз успявам да се справям сама с много неща и съм ги Сега, направила по най-възможно добрия начин. специално Така за че тези от нямам вас, драма които в себе си. за първи път се срещате с курс по личностно развитие, ще забележите, че още по време на самия курс ще започнат да отпадат хората от обкръжението ви. В момента, в който това нещо се случи, не е да си задавате въпроса, ама защо? Тя ми е приятелка от 50 години. Дали как може точно тя? Напротив, отивате да гърмите шампанското. Защо? Защото когато започнат да отпадат нересурсни хора от вашето обкръжение, това е вашата гаранция, че вие сте на правилния за себе си път. Не за приятелката, не за роднините ви, не за деца, партньори и тем подобни, а за вас самите. Колкото сте по-щастливи вие, толкова повече вашето близко, ресурсно обкръжение ще бъде щастливо и доволно. И ще живеете в хармония. И аз ги разчистих всички през тази една година. Сега само установявам как без наистина да знам правилата на играта, аз съм го направила по някакво лично, защото просто ми е писна Ами вече. ти си го направил точно така. Ти си го направил благодарение на този бърнаут. Имайте в предвид, че каквато идея да всеки човек да има, нали, за някаква трансформация, за някакво личностно развитие, ако на човека не му е писнало, не му е преляла чашата, ние имаме много висока летва на търпимост. Човека, нали, той може да търпи много. Качествена, дългосрочна трансформация има само единствено тогава, когато има голяма болка. Като казвам болка, не го разбирайте като физическа болка, въпреки че разбрахме, че в този случай се е стигнало и до това, нали, тялото ти е направило това проявление. Не дейте да чакате. Да, не дейте Аз даже смисъл, аз нали съм си безсмъртна и така се живея и даже не съм си мислила, че нещо мога ми стане, разбираш. Не трябва да стигаме до там. И това е свързано с това напрежение, защото той са хормони. Да. Знаците са навсякъде около нас. Навсякъде около нас. Просто забелязвайте ги, разчитайте ги и действайте. Добре. Благодарение на мое участие, аз разбирам, че съм си съвсем наред, и те си наред, де. Ама аз съм по-добре от тях. Понеже чета Фредерик Бакман и той, нали, каза, те всичките се мразят. Нали, всички около вас се мразят, така че ако ви завиждат, значи сте много добре и аз така вече съм спокойна, че съм супер. Оставям на другите думата да не отнем прекалено дълго време. Да, ни слушаме. Само си пусни, молите, микрофончета, че не те чуваме. Аз ли съм? Дани. Не те чуваме. Трябва да отпушиш микрофончето. Аз мога ли да се включа? Само за секунда, защото има една участничка, която дигна ръка преди това.
Сега стана ли вече? Сега те чуваме идеално. Чувате ли ме вече? Да. Да, извинявам се за което. За първ за път какво? ми е и моля да ми простите. Няма за какво, Невежеството. абсолютно. Много така приятно ми стана, докато слушах всички и вас, Жени, и теб, Жени, нали, на ти Така. каза да си говориме. Много интересни така осъзнавания, споделяния направихте лични. Много така близки ви почувствах всички. Благодаря за което, че съм тук с вас. Първо на себе си благодари, Да, защото ти и на ако тебе. нямаше интерес, нямаше да попаднеш в това общество. Затова първо поздрави да Абсолютно. отиват за теб. Мгм. Да, абсолютно съгласна съм. Благодарна съм и на себе си, защото от доста години се опитвам, осъзнала съм, че така допускам да ми нарушават личните граници и съм малко в този ефект на доброто момиче. Искам да бъда харесвана, искам така с всички да се разбирам, да съм в добри отношения, обичам да общувам, както казаха предходните участници, обичам да говоря много и за мен беше изключително така голямо търпение нали така и пак позитив за мен, че успях до сега да изчакам така търпеливо да изслушам всички, нали, уча се на това търпение и да изслушвам другите, защото многото говорене не е много полезно, много енергия също хабим и не трябва излишно да говорим и това съм осъзнала. По отношение на личните граници, започнах курса в много труден за мен момент, но то няма нищо случайно. Моята майка е с онкологично заболяване, аз съм медицинско лице и точно в началото на курса, започвайки го, може би няколко дена след това ми се наложи така да се грижа за нея. Така няколко дни, една седмица, малко да се повъзстанови, че не се чувстваше добре и така в тази ситуация, нали, на жертвата, аз спасител, нали, на Картман изпаднахме. Тя доста така е зациклила, нали, от заболяването си, от това, че не се чувства добре и се отчаива. Опитвам се да помогна с каквото мога и така се постарах, доколкото ми е по силите, но се опитах така, слушайки през цялото време нещата, които професор Нацева, нали, ни говори, така това ми помогна много точно в този труден за мен момент. Четях си Звездата на Милтън Ериксън, също и Гешталт молитвата, наистина така да се сепарирам и така да осъзная много неща, че не съм сама в това. Имам близки, които могат брат ми да помогне. Нали. Започнах да гледам, бях забила малко, че това е нали, проблем и не можех така да изляза за кратко. Не ми се случва често. В общи линии се стрема да съм така по-равновесена и балансирана и да изляза така и като наблюдател, така уча се от доста години, да наблюдавам ситуацията отстрани и да не реагирам толкова емоционално на ситуацията, за да мога да взема по-правилни и адекватни, нали, действия и решения в случаите. Сега малко така, понеже е близък човек, нали, влязах малко в ситуацията на спасител, то няма нищо лошо да помогнеш нали, на най-близкия си човек, но така усетих, че започнаха да ми се нарушават личните граници, защото се очаква изцяло, нали, целият ми живот, аз и друг път съм го правила така пак в такива моменти, спирам се едно, моя живот остава на пауза и започвам да се върти около някой друг. Така бях 20 години около бившия си съпруг, нали, Бог да го прости, че той почина, докато не осъзнах и не се разведах и така доста неща преминах и осъзнах, но стрема се, нали, да поставям някакви граници, защото е трудно, когато се касае за такава ситуация. В този момент беше ми трудно, но благодарение на това, че се включих в този курс, а то няма нищо случайно, нали, Господ си знае работата, включих се, защото ще имам нужда да мога да си помагам в тези ситуации и съм благодарна, че успях така да изляза, да погледна ситуацията отстрани, да намеря решение
да погледна на проблема не като проблема, като задача, която има решение. Аз не съм единствения човек на планетата, който се сблъсква с това и просто съм благодарна за това си осъзнаване, защото в настоящия момент беше важно за мен. Това исках да споделя с вас. Той много други неща, нали, но сега за това се сещам. И нека и другите да вземат думата. Много ресурсно и мотивиращо споделяне, за което аз лично ти благодаря. Благодаря и аз, че ме и слушахте и изобщо, че съм тук с вас. Специално когато се отнася до родителите ни, то и до децата, нали, е същото Да. положение. Да. Специално когато се отнася до родителите ни, защото ние предимно така сме научени. Нали, те са ни гледали като малки, ние пък ще ги гледаме, когато те нали, така са вече на по-зряла възраст. Точно така. Имайте в предвид, че в момента, в който започнем да го правим, ние го правиме, разбира се, нали, че е от добрина, как няма да помогна на майка ми, на баща ми, но енергийно в полето какво се случва? В момента, в който ние започнем да се грижиме повече, отколкото е необходимо за тях, ние ставаме спасители. В момента, в който ние станем спасители, ние енергийно ги превръщаме тях в жертви. И те, дори да си имат ресурсите, които те неминуемо ги имат, за да се справят с всяка една тяхна житейска задача, ние им ги отнемаме. И после те рано се разболяват, те рано напускат планетата Земя. Защо? Те вече не намират смисъл. Нали? Точно така. Много пъти сме го чували. По-добре да си отида, отколкото съм на раменете на детето ми. А то реално не е така. Да, аз го осъзнах точно това. Извинявам се, че те прекъснах, че така преча на майка ми, тя има ресурса да се справи. Аз така опитах се да я мотивирам, опитах се да насоча в посока, нали, дадах и така по-ясна представа за нещата, опитах се, нали, през моите очи така някак си по фин начин се опитах да го направя. Не мога да съм груба и не бих си го позволила, но така да й покажа, че аз мога да направя толкова, нали. От тук насетне и тя, че тя също трябва да участва в целия този оздравителен процес, защото тя е загубила смисъла, щом тя е загубила смисъла и няма мотивация, никой не може да й помогне. Тя си е човека, от нея зависи. Не може, аз мога да направя една част от нещата, но другите са нейни. Основната задача е нейна. Тя самата да намери сили и така се опитах да я мотивирам и така благодарна съм тази вечер, че вече след една седмица, след като така бяхме заедно и може би съмнявах се, нали, казах си каквото, нали, правя каквото е нужно, ще стане каквото трябва да се случи. Сега не мога да пуснах нещата, не мога да очаквам нали, да повлияя аз изцяло на ситуацията. Направих каквото е нужно. Ние да искаме. Ние не можем. Да, съзнавам го с ясна представа. И тази вечер, така и вчера, мама се чувства някакси и ми звучи по-различно. Просто върнах и някакси силата на нея. Защо аз трябва да съм вечно спасителя, тя жертвата? Казах си, значи нека тя си реши. Това е нейният живот, нека тя да реши. Иска ли да живее, не иска ли, какво ще прави от тук насетне, от нея зависи. Абсолютно. И има ефект това. Така го чувствам сега съвсем от 2 дена. Виждам, че има промяна към по-добро. Браво на теб. Имайте в предвид, че когато изпадаме в такива ситуации, специално когато спасяваме родителите си, какво се случва? Ние заставаме на мястото на родителите на нашите родители. Да. Нали, демек, отивам директно на мястото на баба ми и на дядо ми. На баба ми и на дядо ми нито им трябва здравето, което е достойно за мене, нито им трябват парите, които аз искам, нито им трябва романтичната любов, която аз мога да изживея. Нали, защо? Защото те са баби и дядовци. Възрастта им не позволява, нали, това, което аз мога да изживея тук и сега. И после аз нямам пари, аз нямам партньор, аз здравето ми е разкладено. Как няма да ти е? Така че много трябва да се внимава с тези неща.
а и това подреждане в системата, което професор Нацева казва, нали, че ние трябва да сме си, трудно ми беше, дълги години работя в тая посока, да се заобичам такава каквато съм и да се приема с всичките си негативни страни. Осъзнах, че това е да се обичаш, да се приемеш изцяло такъв какъвто си, нали, да си признаеш и минусите, защото никой не е само плюс, никой не е само добри качества и само добри намерения. По някой път във всеки един от нас го има това. Нали, плюс и минус. Така че осъзнах и това и така работя в тая посока, нали, върху себе си доста в годините, но осъзнах, че има още много да работим тук, като започна този курс. Животен процес, разбрахме се. Главната идея, нали, след твоето споделяне, че твоят начин на мислене вече е правилният. Винаги ще има върху какво да се работи. Винаги. Да. Но когато си с правилния апдейт, нали, правилната настройка, нещата са много по-бързо и по-лесно. Да. По повод на негативните черти. Няма негативни, няма позитивни личностни характеристики. Има личностни характеристики. Защо казвам това? Ние, за да сме на тази планета Земя, за да сме се родили, единствената цел е, за да помогнем на този свят да се разширява. За нищо друго. Така. Ама аз да съм се родила с тези качества, с които съм се родила, дали сега някой ще ги опише като това ти е добро, това не ти е чак толкова добро. Това няма никакво значение. Това качество, което притежавам аз, то е необходимо света да се разшири. Не случайно тези от вас, които сте минали архитекта, много добре знаете, че ние сме идеални такива, каквито сме. Защо? Защото ние сме служители на планетата Земя. Не на партньорите си, не на работните си места, а на планетата Земя. И щом планетата Земя ме е създала точно така, с този нос, с тия уши, с това кукуриго, нали, с този характер, значи това е необходимо в някой аспект, нали, за да подпомогна аз света да постигне неговата цел. Така, съгласна съм с теб, обаче, ако изхождаме само от това, което казваш, нали, ние няма да имаме никакъв мотив да се развиваме, ако не осъзнаваме, че има върху какво да работим, нали, съвсем да се приемаме така. Аз имам предвид не като външност, имам предвид характеристики, които не можем да променим. Имам предвид, че примерно осъзнаваш, че постъпваш некоректно или че не си добър приятел. Нещо от този род ти работиш върху тези стандарти? Кой поставя тези стандарти на аз постъпих некоректно или аз не съм добър приятел? Кой поставя тези стандарти? Аз сама си ги поставям, никой не ме критикува. Още една задача за решаване, която имаш. Имам не само една, сигурна съм много повече. Една от тези. Добре, мерси за споделянето още един път. Благодаря. Лили? Здравейте! Аз почти същото исках да споделя за госпожата, която каза за майка и аз съм сега в такова положение. С голямо желание тръгнах към този формат. Исках да се предизвикам да видя какво мога да променя в себе си. Но моя живот е много ограничен в момента. Преди 20 години напуснах работа, защото първото внуче се роди и трябваше да го гледам. Трябваше. Напуснах работа и така се продължи. 4 внучета така отгледах. 20 години това правя. Но сега преди 3 години започнах и майка да гледам, която е вече с деменция и много е тежко. И сега се питам дали съм на правилното място аз тук с този курс, с тези лични граници. Аз съм толкова сега откъсната от света и от хора, че аз къде да ги поставям, пред кого тези лични граници? Аз само с майка общувам. Толкова съм затворена, само с нея. Следа всичките видеа тук на Стояна Нацева, ги слушам и това, което до сега сме взели до 4-ти урок, до 14-ти. Всичко съм писала и всичко чета и правя. И като стане въпрос за лични граници, аз се питам къде да ги упражнявам, пред кого. Като аз по цял ден съм вкъщи с майка и аз нямам никакъв друг страничен живот и не знам какво да правя. Ето първата лична граница, нали, която трябва да поставиш,
че ти не живееш за себе си, ти живееш Да, за майка ти, ти си ами, живяла за 4-те ти внучета и да, сега живееш за майка ти. Това е да. първата лична граница, която трябва да поставиш. Личните граници, те не са само вербални. Нали? Личните граници са и стоп. Аз повече няма да живея по този начин. Без да го вербализирам пред някой. Казвам го на Да. себе си. Но на мене ми е приятно с дъщерите и с децата. Но аз ги отгледах вече. Големия внук е 18, малкият е 6 и така. Нали, там нямам проблем. Окей, отгледала съм ги, помагам кога какво мога. Но сега с майка ми е много затворено, много ми е тегаво, не знам какво да правя. Деменция. Пирамидата на житейските приоритети. Изключително важен инструмент. Аз трябва да съм винаги най-отгоре на тази пирамида. Аз трябва да се Да. чувствам добре със себе си. Както Дани каза, да се приемам такава, каквато съм. Второто ниво, отгоре надолу. Там са моите потребности, да задоволявам по здравословен начин потребностите си, да сбъдвам желанията си, да се себе реализирам. Всеки човек на тази планета има потенциал. И този потенциал трябва да бъде реализиран по един или друг начин. Единствено, когато реализираме собствения си потенциал, тогава ние сме финансово свободни. Това е второто ниво. Финансова свобода. Така, на трето ниво идва нашия партньор, на четвърто ниво идват нашите деца, на пето ниво са нашите родители и на шесто ниво вече са там колеги, приятели и тем подобно. Ние ако не сме задоволили потребностите си, желанията си, финансовата си свобода, ние ние попадаме в зависими взаимоотношения. Дали с майка ми, дали с партньора ми, дали е с децата ми, няма никакво значение, но ние попадаме в зависими отношения. Попаднем ли в зависими отношения, няма как да сме щастливи и свободни. Това е просто невъзможно. Затова, понеже често в българските групи, нали, се коментира това с гледането на родителите, защото на Запад определено не е така. Какво се случва на Запад? Нали, не случайно го споменавам. Там те живеят единствено по тази пирамида, но те са научени от малки. Те просто още от детската градина ги учат по този начин да живеят. И Аз това го видях. Когато ти си финансово свободен, ти ще имаш, не ти Лили, нали, по принцип говоря за човека. Да, ще има възможността да плаща за професионална подкрепа, когато вече нашите родители са на етап, на който наистина има ситуации, в които те колкото и да ресурси да имат, нали, няма как да ги използват, както е това съм слушала от професор Нацева, да. Да, защото това е самата истина. Да. По-добре да платиме за професионална подкрепа и ние да изкарваме ограничено, но качествено време с родителите си, отколкото ние да се грижиме за тях, но ние неминуемо рано или късно ще бъдем в нересурс. Едно е аз от ресурс да изкарвам с майка ми 15 минути или там колкото позволява състоянието й, а друго аз ежедневно, ежесекундно, ежеминутно да бъда с нея, но от нересурсно състояние. Да. Ето аз съм така в момента. И това е. Много съм ограничена. Много съм затисната от всякъде. Спряно ми е всичко. Не го гледай като спряно, като затиснато, като ограничение, защото, нали, когато седиш в тази позиция, ти седиш в миналото. В миналото ресурси няма. Там е полето на върха. Само скъби енергия. Там няма приток на енергия. Обърни го на задача. Аз се откъснах и от бивши колеги, приятелки. Аз вече с никой не поддържам връзка. Толкова съм ангажирана. Това, че днес положението е такова, не означава, че ти след една седмица или един месец не можеш да го промениш. Идеята е да имаш намерение. Постави намерение. Нали? Положи. Положението е такова и мен не ме задоволява. А какво е положението, което ще те задоволи? Имаме точка А, в момента какво е, обаче имаме и точка Б, а какво искам да бъде. И когато има яснота, целите се постигат много лесно. Когато дадена цел не се постига, то е защото тя не е ясна, а не защото не може да се постигне. Извинявам се, аз усещам на мене как здравето ми се руши.
Ама естествено, няма Аз как. Няма иначе как. се усещам толкова силна, с такава енергия. Като стана сутрин, мене ми се пее, и вече като ме захванат грижите с нея и ме схлупва. Което Да. говорихме до момента. А относно въпросите тук, урока, исках да попитам тук дневника на нашите победи. Какво да разбирам под победи? Абсолютно всичко. Така, много участници има по курсовете, които изпитват затруднения да попълват дневника на победите, защото ние сме свикнали, че победа е нещо грандиозно, нещо мащабно, нали? Да, Там да. И нека в героите сама да съм нещо за Абсолютно. победа. Ма няма Нали? такова нещо. Няма Добре. такова нещо. А може ли като Самия факт, че вечерта съм се прибрала от работа, сготвила съм, сервирала съм, измила съм чините, вместо да си лежа на дивана и да си гледам турския сериал, това е победа. Не гледам телевизия вече, аз да. Не казвам в твоя случай. Да. Давам елементарен пример, нали? Точно. Че всяко едно действие, което е екологично и подпомага за хармоничното ми обкръжение, това е вид победа. Да. Примерно, победа ли е това, че съм започнала друга работа, но то е с помощта на хора. Нали, помагали са ми хора да започна работа. Аз имам много такива случаи. Ама си е започнала, нали? Да. Не си останала да се оплакваш там, да бъдеш в позицията на жертва, аз нямам работа, спасете ме. Да. Аз си започнала работа. Това е победа. Това да го приема като победа. Аз съм стигнал до 70 такива, но се са така с хора, които са ми помагали. Викам, това не е моя победа. Помагали са ми хора. Победа. Нали ти си свършила действието? Да. Ти помогнали, но самото действие си го направила ти. Да, разбрах. Благодаря. Добре, чудесно. Относно това, че по света... На линия ли съм още? По света, където казвате, че така са родителите, защото дъщеря ми е в Чикаго. Аз там 15 години бях и сега вече се върнах тук майка да гледам. И там имам приятелка, италянка, съседка, която, стигна 83 години, продаде къща, имот, всичко и отиде в такъв дом да живее. Има 2 сина, но те там не се грижат за родителите. Те не се грижат там за родителите. Защо? Защото децата, когато станат на 18 годишна възраст, вратата им се отваря. Да. И моята приятелка, баба италянка, тя сега е в такъв дом. Дай Боже всичките ние да сме в такива домове. Да, нали? Те пътуват, те играят тенис, те живеят живот, който ние на нашата възраст, нали, малко си позволяваме да го правим. Тя всека седмица мия ти косата, прическа, тя не се мие вкъщи, маникюри, педикюри, накитите и всичко му така. Така живеят. А аз тук с майка как се боря сега? Народопсихологията е коренно различна. Да, благодаря ви. Добре. Галинце. Здравейте, здравей, Жени. Много се радвам, че сме заедно пак. Аз също. В продължение на победите за Лили, победа ще бъде дори да се организираш една разходка, за да се отделиш от, както виждам, натовареното ти ежедневие. Да. Това също е победа. Трудно ми е, но наистина ще е победа. Защото се чудеше, нали, какво е за победите. Няма къде да я оставя, майка, Извинявайте. Не, няма нищо. Слушайки тук разговорите, нали, въртим общо взето около лични граници, които, нали, са така топа на първите 5 видеа. И мен това ми направи впечатление, че повечето участници очакват едва ли не видеото, направили са си домашните и личните граници са поставени. Няма да стане толкова лесно. Даже хич. Всичко поетапно, защото да не се получи като случая, който Жени разказа. Просто всичко е до усещане, до ситуация и до човека отсреща. Точно така. Не можем отраз да кажем, сега тук, от утре никой няма да ми нарушава границите и нито ние ще се чувстваме комфортно, поставяйки ги тези граници, нито от срещната страна, нали, ще бъде окей, сега ще ти спазваме твоите граници. Няма да се получи така. За всяко едно нещо трябва време и работа с нас самите. Факт е, че да сме всемогъщи, това е едно от нещата, които се
трябва да се направи. Не трябва. Не е необходимо да се В направи. този случай трябва. Добре. Не е Другите не, но необходимо в да се този... направи, Да. но става наистина с много внимание и към себе си, и Предимно. към другите, защото в края на краищата всички живеем с обкръжаваща среда, от която много зависи. Точно така. Така, това исках да споделя, защото някой така усещането, че много бързо искат да си наложат личните граници. Не става. Но наистина трябва да се така с мисъл за хората, с които го правим и подхода. На момента трябва да решим как ще бъде и докъде ще постигнем. Може да е поетапно, но в един момент наистина се получава. Фона на това, което казва Галето, когато започнем, не сме поставили лични граници до момента. И тепърва започваме да се учиме. Колкото и да сме ги заучили фразите, нали, какво аз да кажа, за да си защита личната граница, вътрешният ни свят не е подготвен за това. И аз мога да го вербализирам лесно, но вие много добре знаете, че ние влияеме повече чрез енергията си, отколкото чрез говора си. И аз мога да кажа през устата абсолютно всичко, но когато вътре аз самата не съм убедена как, какво и защо да направя, нали, човекът от срещната страна, той ми реагира на вътрешното състояние, а не на думите. И аз ако не съм стабилна, ако не съм устойчива вътрешно да заява наистина това, което искам, разбира се, че от среща отговор няма да е толкова приятен. Затова И може и до агресия, дето стана дума няма. Да, абсолютно. Да. Добре, мерси, Галенце. Валерия, ще чуем последна задача. Аз мисля, че от 100 победи, след това веднага дойдеха точно тези лични граници и това е голям контраст. От 100 победи на съпомпаш така и отведнъж виждаш колко... Така. Какво става? 100 победи, те за какво са? Те са за да засилиме нашата увереност. Няма как човек, който е неуверен в себе си, да поставя лични граници. Това е точно примера, който, нали, за който преди малко говорихме. Аз ако не съм уверена, ама каквото и да ми излезе през устата, се тая. Да. Абсолютно се тая. Така че... Аз за това Да, добре. Жени, и още един въпрос. Сега тук чух за болни родители и това ми е, нали, така, всичко е ясно. А когато става въпрос за болни партньори... Тук по абсолютно същия пример. По абсолютно същия пример. Да. Ти пък много добре знаеш, нали, от констелациите, що хората се разболяват и каква им е скритата изгода от това. И сега да спасяваш някой човек, който той сам е пожелал да бъде в това състояние, просто не е адекватно. Добре. Да, добре. Добре. Стиляна? Здравейте отново. Исках да кажа, че малко се смесва според мен двете неща на личните граници. Това, че ние хората сме социални съзнания и същества и не живеем сами в този свят. И много е интересно, тъй като ние хората в принцип се комуникираме чрез нашите програми, т.е. чрез нашите опитности, както го казвате. И ние се комуникираме винаги чрез емоцията, тъй като малко така ще навлиза на бързичко, само да кажа, тъй като знаете, че ние, както каза Жени, всичко е енергия, вълни. И когато тая вълна, когато ние видим някой предмет, когато ни кажат, ето ти си Стилиана, това е маса и така нататък, това става вълната в нашия ум, става под формата на точка. И тая точка се трупат под формата на емоции. Когато някой ми каже нещо на мен и реагира с някой от моите програми, т.е. програмата е енергия, плюс
информация и аз реагирам по този начин, когато не съм осъзната, стават конфликтите. И тук трябва да се разграничават нещата, тъй като наистина аз няма как на всеки човек да реагирам еднакво и да кажа, гледай си работата, ти си е моят живот. Тъй като ние сме социални съзнания и живеем с другите, не живеем и самички, да, някой път трябва и ние да си казваме стоп, но точно на тия агресорите е много интересно, че когато човек спре да говори с тях, примерно някой път наистина няма смисъл да се конфронтира човек с някой, защото той си говори и въобще не те слуша. И когато се успокоят и им кажеш нещо, тогава те разбират. И някой път просто трябва да сме, може би, да изчакаме подходящия момент, по-търпеливия, като сме осъзнати и човек като знае, че другия говори, комуникира с тебе чрез някаква емоция, няма смисъл да се ядосаш. Това исках просто тия двете неща да ги разгранича. Не, ти си Благодаря. абсолютно права. Точно поради тази причина, нали, няма определен шаблон, по който, когато поставяме лични граници, трябва да направим така, така и така. Това е абсолютно невъзможно. Винаги, нали, вече това го обсъждахме. Спрямо ситуацията и спрямо човека, с който в момента аз комуникирам. Решение трябва да се взима абсолютно на момента как да се действа и ние хората сме свикнали веднага да отреагираме. Нали, някой нещо каже и ние на секундата трябва или да кажем нещо, или да проявим някаква реакция, а това изобщо не е необходимо. Позиция на наблюдател, той винаги си дава едни 10-20 секунди, за да помисли каква ще бъде най-релевантната реакция, нали, спрямо неговата цел на конверсацията. Така че винаги на момента. Добре. Има ли нещо, което не изяснихме за личните граници? Тишина. Добре. Много отрано ги започнахме. Те бяха предвидени за следващия път, така че ще имаме време да поговорим още за тях. Наистина изключително важна тема. Просто изключително важна тема. Така че подгответе въпроси и споделяния, ако ще имате такива, за да можем да ги обсъдим подробно следващия път. А до тогава ви желая хубави дни. Чао от мен. Чао, благодаря. Чао. Чао, Жени. хубаво. Чао, Чао на благодаря. всички. Хубав вечер на всички. Чао. Благодаря ти много, Джени. Чао, чао.